Здравейте, казвам се Таня Иванова и съм от България. Вчера пристигнах в клиника Айстар в Истанбул с идеята да се направи лазерна корекция, което днес на 5 август вече е действителност и мога да кажа, че беше невероятно изживяване като цяло. Екипа на клиниката е много внимателен и професионален и всички са толкова професионални. Всичко беше много лесно, благодарение на вниманието на всеки един от екипа. Най-много на Змия благодаря, тъй като тя беше неотлъчно до мен през цялото време. Диоптера ми беше близо 4, в момента е 0,5, по-малко от 24 часа след корекцията. Виждам перфектно и бих препоръчала на абсолютно всеки, който има нужда от корекция на зрението, да посети тази клиника. И гарантирам, че мечтата им да не носят очила и да не зависят от очила и контактни лещи ще бъде сбъдната.